Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Платена форма. Платен предизборен диспут на територията на неделя 150 и програма Хоризонт по темата отбрана, полиция, национална сигурност. Участниците в този диспут ще говорят в поредност, определена чрез избирателна комисия, а желание за участие в разговора са заявили Калоян Паскалев, водач на листите в Пловдив град и област от Политическа партия България на труда и разума, и професор Нако Стефанов, водач на листата в Монтана от Коалиция Ляв съюз за чиста и свята република. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Здравейте, благодаря! Добър ден на вашите слушатели. И зрители, защото ни гледат чрез видеострим в социалните мрежи и интернет. Аз предлагам в началото да представите с няколко думи вашите политически формации, преди да преминем към темите от отбраната, националната сигурност и полицията. Калоян Паскалев от партия България на труда и разума. Благодаря. Партия България на труда и разума е основана през 2019 година, но самата програма, върху която се основава цялата партия, е още през 2017 година изработена. Тя не се е променила до тогава и няма да се промени, тъй като посочва най-важните неща за националната сигурност на страната, а именно финансовата независимост. Тоест БТР показва как ние, когато имаме свободен и независим български лев, ще можем да постигнем абсолютно всичко в България и няма да има невъзможни неща, и по този начин ще можем да достигнем абсолютно до всеки един човек в България. Сега, трябва да предупредя колегите, че аз не виждам таймера за времето, с което разполагат нашите участници. Да, партия България на труда и разума има 7 минути, а партия, коалицията Ляв съюз за чиста и свята република разполага с 10 минути. Нека да представим вашата формация, професор Нако Стефанов. Коалицията Ляв съюз за чиста и свята република, това е коалиция от няколко партии, които искат да представят интересите на онези хора в нас, които, за съжаление, големите партии не представляват. Става дума за хората на труда. Хората на интересите на труда, на тези трудовите хора, които изграждат България, които се създали България, които са ядрото на развитието на България. Техните интереси, за съжаление, у нас не са представени, и коалицията Ляв съюз за чиста и свята република ще се постарае да представи именно тези интереси, ако ние бъдем представени в парламента. Сега да се движим по темите, определени в споразумението между Българското национално радио и политическите сили. Днес те са отбрана, полиция, национална сигурност. Пръв ще отговаря на въпроса Калоян Паскалев от България на труда и разума, политическа партия. Трябва ли да се превъоръжава българската армия? С какви средства, в какви срокове и какви съюзнически ангажименти може да поеме при това положение към НАТО, господин Паскалев? Да, основата на БТР е за една суверенна и независима държава, но ние нямаме суверенитет и независимост именно когато сме в НАТО, защото те ни определят външната политика и те определят какво ще се случва с нашата армия. Следователно, през последните няколко години, десетки години, те унищожиха българската армия. Те не искат да има една силна и суверенна държава на Балканите, и затова сме в НАТО, за да може ние да нямаме независимост и всичко да зависи от тях. Затова 10-та точка на БТР, 11-та всъщност, е записано връщане на началното военно обучение, понеже за да защитаваме националните си интереси, ние трябва да имаме хора, които да служат на тях. Но все пак и за ориентация на слушателите да кажем, че България пожела да стане член на НАТО. Някой... Не НАТО ни е молил да сме член на Съюза. Проведе ли се референдум да се питат хората дали България желая да бъде член на НАТО, или просто правителството тогава реши да не вкара без да се допитва до народа? Професор Нако Стефанов, водач на листата в Монтана на Ляв съюз за чиста и свята република. Как да продължи... В момента виждате, че региона, целият регион, Балкано-Черноморският регион, Източна Европа, Източното Средиземноморие е обект на една много сериозна хибридна война, бихме я нарекли, при която тая хибридна война вече има даже и горещи точки. Знаете тези учения, които се провеждат в Черно море, където имаше сблъсъци,
при което фактически България се превръща в фронтова държава. Това е изключително опасно за България, за нейното съществуване, тъй като може да се случи, даже при един случайен такъв сблъсък, може да се случи да се обменят различни удари, и тъй като в България има 4 американски бази, плюс има център на НАТО в Варна и така нататък, по тези бази и по тези центрове могат да бъдат нанесени удари, които фактически да унищожат България. Затова ние предлагаме следната теза. България – зона на мира. Черно море – зона на мира. Какво означава тази теза? Даже може да се обосновем на член 1 на НАТО, където е заявено, че НАТО се ръководи, видите ли, от устава на ООН и винаги гледа с мирни средства да решава всички проблеми. Така е записано в член 1. И ние, основавайки се на този член 1, заявявам, би трябвало да заявим, ако ние сме партия, която влезе в парламента, ще действа по този въпрос. Ние да заявим, че България се обявява зона на мира, което означава освобождаване от всякакви чужди бази, освобождаване от всяко учение в военни учения, във всякакви други учения. България фактически не иска да има чужди армии, чужди бази на нейната територия. България желае фактически да бъде зона на мира, за което свиква, така да се каже, иска договорни отношения с нейните съседи, с големите сили, Русия, щатите, Европейския съюз, тя да бъде призната за зона на мира, при което още сега бих казал, тъй като виждаме, че има едно гигантско напрежение в международните отношения, бихме призовали в София, това е града на мъдростта, да се свика фактически, да се започнат разговори за това как да се намалят тези напрежения и как да се престане с това Европа още веднъж да бъде разделена. Тоест, ние не би трябвало да искаме да бъдем окоп в тази нова хибридна война. Не искаме да бъдем стена в това ново разделение на Европа. България трябва да бъде страната мост. България, това е страната майка на славяно-православната цивилизация и като такава, нашата страна трябва да бъде мост, а не окоп, а не стена. Благодаря. Сега, за полицията да поговорим. При предишни избори едно от интригуващите обещания беше да има полицаи във всяко село. Защото дребната криминална и битова престъпност е онова, което тормози българските граждани. Каква е вашата концепция по този въпрос или пък други ваши схващания за това? Как да работи полицията в служба на гражданите? Калоян Паскалев ще отговори на този въпрос от партия България на труда и разума. Благодаря. БТР смята, че не само полиция трябва да има във всяко едно населено место, защото сигурността и здравето и благополучието на хората са най-важни. Не само полиция трябва да има и ще направи така, че да има училище за всяко място, ще има здравни кабинети или болница на всяко населено място, ако са унищожени, ще бъдат изградени, защото само полицията не може да гарантира за безопасността. Но да, трябва да има полиция, която наистина служи на интересите на българския народ и тази полиция да не се... да няма дефицит при нея. Тоест да няма недостиг на финансови средства, за да може да си върши съвестно работата. И БТР, това ще го предоставим. А политически трябва ли да бъдат сменени началниците на полицията, защото до сега не е имало управление, което да не желае да има влияние в структурите на сигурността? Политически трябва да бъдат сменени външните управители на България, които са външните сили, които ръководят ситуацията в България. Оттам трябва да започнем, защото тях, ако не ги сменим, те винаги ще се назначават свои хора на такива важни позиции. Полицията, близо до хората и далече от политическата власт ли трябва да бъде? Професор Нако Стефанов от коалиция Ляв съюз за чиста света. Определено тя трябва да бъде близо до хората и далече от политическата власт, т.е. тя да не бъде политическа полиция, да бъде репресивна полиция, да се следят хората и да се послушат за това, че те имат някакви виждания, които се различават от конюнктурното виждане. Но за да стане това нещо, на времето имаше, например, така наречените доброволни отряди на трудещите се. Ние предлагаме, че трябва също да се създадат такива доброволни отряди, където хората да бъдат обучавани заедно с полицията, да кажем, да се следи за какво? За реда, за общественото спокойствие. Тоест, даже да се създадат обществени комисии,
съставени, да кажем, от граждани, избираеми граждани, които да, например, да се контролира полицията. Ние бяхме свидетели как последно, нямаме тук време да говорим за тези случаи, как полицията буквално, де се казва, участваше в наркоканали, знаем, полицаи участват в наркоканали, предишат престъпления и така нататък. Тоест тук, без една близост, де се казва, между обществото и полицията, именно в обществени комисии, които да контролират, пак повтарям, заедно с държавата, с държавните органи, да контролират дейността на отделните полицейски звена, плюс създаването на такива доброволни отряди, където заедно с полицията да се пази общественото спокойствие и така нататък. Ето, мислим, ние смятаме, че това са нещата, по които действително полицията ще бъде далеч от политическата власт и ще бъде близко до народа. Благодаря. Сега за националната сигурност малко по общ план да поговорим. Една от актуалните теми е свързана с подслушванията. За момента имаме обещание, че ще научим истината по този въпрос. Вчера министъра на вътрешните работи от служебния кабинет Бойко Рашков каза, че не 30, не 70, а стотици са били подслушваните протестиращи политици в рамките на последната година. Какво мислите за тези неофициални лостове, с които разполагат службите за сигурност в политическата борба и във властта? Що се касае до националната сигурност, ние първо трябва да имаме такава, че да говорим за сигурност. Подслушването, това е нещо, което се случва от десетки години, така че дали 30, 50 или 100 политика били подслушвани, ние всички сме подслушвани. Това, тези устройства, които ги имаме в джобовете, те са постоянно включени, постоянно записват и постоянно предават някъде. Най-лошото е, че където и да предават, България няма никакъв контрол над докъде достига информацията. Какъв трябва да бъде контрола според вашата политическа партия, господин Паскалев? Телекомуникациите. Тук говорим в смисъл такъв на суверенна и независима България, когато държавата наистина ще е добър стопанен. Телекомуникациите да бъдат, ще бъдат направени да бъдат държавни предприятия, а не частни. Тогава ще можеш да говорим въобще за някаква сигурност и темата за подслушването ще може да бъде, няма да застрашава никого. То подслушването е проблем по-скоро на държавната полиция, отколкото на телекомуникационните оператори. Технологиите са измислени. Въпросът е кой как ги употребява и в чия изгода. Да, именно, обаче каквото и да в момента да се случва в България, то не е в интереса на България, на българската държава и в частност на българските граждани. И въпросът към професор Нако Стефанов от коалицията Ляв съюз за чиста и свята република. Вижте, когато говорим за това послушване, аз смятам, че това е важен, но все пак не е най-ключовият въпрос за националната сигурност. За мен е ключовият въпрос за националната сигурност на България. Това е тежката социодемографска катастрофа, в която изпаднала България. Ние бяхме 9 милиона. Да ви припомня. В момента в границите на България ние сме даже вече по-малко от 6 милиона. Ние имаме само 1 милион хора, които са извън България. България изчезва. Разбирате ли, България изчезва в буквалния смисъл на думата. България умира. Ето тези големите политически партии у нас въобще не говорят по този въпрос. Ние сме на първо място по загуба на население, по отрицателен естествен прираст. На първо място. Вие знаете ли, че у нас рязко се намаляват жените в детеродна възраст, фертилна възраст. У нас, извинявам се, раждаемостта, особено на български етнос в България, тя е минус 16 на 1000. Вие знаете ли какво означава? България изчезва. България се топи като сняг в горещ летен ден. И никой не вдига нищо по този въпрос. Не се говори за стратегия за демографско възраждане. Аз говоря не само за демографска катастрофа. Аз говоря за социодемографска катастрофа. Защото тя не е само в намаляването на хората. Не е само в устаряването на нашето население. Ние сме на последно място в Европа. Разбирате ли? По продължителност на живота. Ние сме на първо място по детска смъртност. Ние сме на първо място по смъртност, извинявам се, от сърдечно-съдови заболявания, от смъртност от ракови заболявания в Европа на 1000 човека от населението. Никой не ги говори тия неща. У нас медицината се е превърнала, извинявам се, в платена медицина, където, извинявам се, тя не лекува, а тя бори последствията на вече. Нямаме профилактика, вие разбирате. Ние нямаме въобще здравна профилактика вече у нас. Превенция. В медицината се нарича профилактика. Нямаме, разбирате ли? А това е основен начин за борба с такива заболявания, които са ключови за високата смъртност у нас, ранната висока смъртност. Да не говорим, че ние се оказва и ранна висока смъртност при
дете ражданията. Защото, извинявам се, вече много жени у нас се оказва, че раждат вече не в болница, а раждат някъде вкъщи и така нататък. Тоест, това е гигантски въпрос за България. Ще ни има или ще ни няма? Ние с толкова бързи темпове изчезваме, че даже аз, извинявам се, пиша по тези въпроси и ще ви кажа, че следа, нали, нещата, има прогнози. Преди 10 години прогнозите за населението на България днес се оказаха, че грешат, че ние много по-бързо намаляваме, отколкото са тези прогнози. И никой не говори по тези неща. А каква национална сигурност, когато вие нямате населението? Нямате го населението, то е смешно. Аз ще ви давам даже като такъв, защото ако говорим за социодемографска катастрофа, за това, че пада образованието, пада квалификацията на хората, това е също част от социодемографската катастрофа. Ами даже това да погледнем. Знаете ли кой е най-ударен от тази социодемографска катастрофа? Кой е етнос? Само ще ви помоля да не тропате. Да, само кой е етнос? Българският етнос. Значи, 1988 година българите са 88% от гражданите на България. Вие знаете ли, че в момента българите са само 76% от гражданите на България? Никой не мисли по този въпрос. Никой не говори по този въпрос. Тук не става дума за някакъв расизъм. Тук става дума за това, че трябва тези другите етноси да се има политика за реална интеграция. А реалната интеграция, това означава трудова и образователна интеграция. Кой от големите партии говори за тези неща? Защо сме оставили тези наши етноси да бъдат враждебни към българската държава и към българската нация, макар че също част от тази нация? Никой не говори за. А това са големите въпроси за националната сигурност на България. Най-големият въпрос. Нямаме по-голям въпрос от този въпрос. Големите партии поставят въпросите така, както ги виждат пред своите избиратели. Факта, че вие сте тук и че разговаряме по тези въпроси, означава, че искате да споделите с избирателите вашите съображения по тези въпроси. И професор Стефанов е прав, че демографският проблем е много важен за националната сигурност. Какво мисли България на труда и разума, партията, по въпроса за това да се преодолее или поне да се стопира този негативен, първо време. Да, негативна тенденция в спада на населението ни. Да, ми първо трябва да погледнем към причините за този спад и за демографската криза, и тези причини са, защото ние сме евроатлантически солидарни и сме поверили цялата си независимост на чужди държави да определят какво ще се случва в България. Оттам е и цялата простотия и небивалица, която се случва в България, защото всичко се случва по план. Само че, за съжаление, планът не е в интерес на България и на българските граждани, а планът е в интерес на великите сили или така наречените Брюксел, Вашингтон, Европейски съюз, НАТО. Бихте ли ни посветили в този план, ако знаете подробности, план отвън за унищожаване на България отвътре, ако правилно ви разбирам? Да, ами планът Ранът, който е стартиран още 90-те години, всички знаем за планът на Европа, на Европейския съюз 2021-2030 година, планът за дигитализация на населението, планът за контрол, защото в един момент те, като имат пълно наблюдение на всичко случващо се и имат данните за всеки един с напредване на технологиите, те няма да се нуждаят и от армия или да наплашат с войни, защото ще наконтролират дистанционно. Професор Наков, може да изглежда малко отнесено, но ми струва, че темата за вакцинация срещу COVID-19 като единственото за сега средство срещу пандемията също е важна част от националната сигурност, особено за държави като нашата, в които процентът на смъртност беше един от най-високите в Европейския съюз. Какво трябва да се направи? Да се задължат ли хората да се вакцинират, да се остави на тяхната свободна воля и избор? Или отново да се готвим за затваряния на есен, когато дойде следващата вълна, според специалисти? Вижте, ние даже не сме наясно за това колко хора у нас са преболедували от COVID-19. Ние даже това не знаем. А вече се говори, че може би повече от 50%. Ето, даже тази сутрин Кантарджиев, да кажем, излезе с тезата, и това е вярно. Това е на Мангъров, на доцент Мангъров, тезата, че който е преболедувал, той вече има имунитет. А ние даже не знаем колко са преболедувалите у нас. Ние нямаме точната цифра. Ето, аз ви кажа, аз лично преболедувах, никъде не ме регистрирах. Никъде не съм регистриран. Аз след това си проверих, да речем, да, имам антитела и няма никакъв проблем. Колко са такива? Знаете ли колко са много? На мен почти цялото ми семейство преболедува. По този начин всичките имаме антитела. И сега ще ни кара да се вакцинираме. Защо? Това е абсолютно излишно. Това даже може да се окаже вредно. Тоест, първо ние трябва да проверим колко са действително преболедувалите. Създадена ли е така нареченият, извинявам се, тая глупа, колективен имунитет. Създаден ли е колективен имунитет? Тоест, ние нямаме точни цифри по тия въпроси. После, аз ще ви кажа и друго. Аз се занимавам с страните от изток. Китай, Япония, Индия и така нататък, Виетнам. И аз трябва да ви кажа, например,
Там си има лекарство, не само ваксината, но там си има лекарство срещу COVID. Аз лично съм държал китайско лекарство срещу COVID, което се казва, че примерно това... Тоест, а у нас имате се спира, че... Имате минутка да. Само още от вашето време. Добре, с това спирам. Това трябва да се провери с лекарството срещу COVID. Ще ви го покажа на ДСМ си. След диспута. Минута и половина и за Калян Паскалев. Ако искате за вакцинацията, ако искате още за вашата формация да се обърнете към слушателите. Вакцинацията, на който не му е ясно, това е световен план за дигитализация на населението. Но ако говорим за здравето, ние трябва да говорим за превенция на здравето, за да може да не се разболяваме и не е нужно да вкарваме експериментални ваксини в нашия организъм, за да някой да ни каже, че сме здрави, трябва да знаем какво води до превенция на здравето. Това, което лично аз мога да направя за хората в България, БТР дойде ли на власт, е на всеки да получи достъп до така наречената жива вода. А тази жива вода възвръща естествения имунитет на организма и когато един организъм е алкално-киселинно балансиран, т.е. той е в алкалната сфера, болести над 80% не съществуват. Откъде ще вземете тази жива вода? Ще сключим договор с японското правителство и те ще ни предоставят висококачествени медицински уреди, които ще бъдат във всяка една къща на хората, които желаят да се лекуват по естествен начин, чрез жива вода. Какви пари би ни струвало това? Ако България създава собствената си валута, не е проблем за държавата да финансира каквото и да било. По няколко секунди оставят и на двамата, за да се обърнете към нашите слушатели, към вашите избиратели, с номера и името на вашата бюлетина и с основното ви послание. По реда на жребия, партия България на труда и разума, Калоян Паскалев. Мисля, че с господин професор Нако Стефанов имаме доста общи интереси, понеже той застава за труд, хората на труда. България точно тези хора представлява. България на труда и разума. Вашия номер на бюлетината, кажете. Професор Наков после. Бюлетина номер 10, България на труда и разума. Гласувайте, за да може да предоставим на всеки държавно гарантирана работа, предостойно заплащане. БТР ще премахне безработицата, ще премахне и понятието работещи бедни. И ще ни снабди с жива вода. Това, и да. Професор Нако Стефанов от Коалицията Ляв Съюз за чиста и свята република. Това е номер 17 в бюлетината. Призовавам всички да гласуват нашите избиратели, защото ние предлагаме алтернатива на днешният геноциден неолиберален модел. Ние говорим за една социална и солидарна икономика. Ние говорим за това България да интегрира в себе си така начините на четвъртата технологическа революция. Ние говорим за възраждане на България, което е изключително важно. Благодаря. Дано да са чули и правилно разбрали вашите послания, слушателите на програма Хоризонт. Така завършва платения диспут в рамките на неделя 150, в който участие взеха представители на партия България на труда и разума и коалицията Ляв Съюз за чиста и свята република. Темата беше отбрана, полиция и национална сигурност. Купуването и продаването на гласове са престъпления. Платена форма.